и аз си чакам кафето. Чакам си кафето на бара, ще си го пия на бара. Избрахме си чаша ягоди с сладолед и кроссатина с крем, сметана и ягоди. Здравейте всички! Хакнаха ми профила във Фейсбук. Исках да ви кажа. Амен. Толкова труд хвърлих по дяволите една година. Благодаря на всички за подкрепата, за коментарите, за личните съобщения в новия профил. Реших да дойда тук да изпия едно кафе заедно с вас. Когато ми е тежко, бягам някъде на място, на което ми е хубаво. Рим, вечния град. Това не е град. Той е един свят. Така е казал Гьоте. Но кой го основал? Кога и как? Останете с мен, за да разберете следващото клипче. Защо е важен Ватикански обелиск, най-важният от всички други? Чао, папа! Чао, папа! Чао! Първо ще видим Ла Пиета ди Микеланджело и след това ще отидем да видим Балдахина на Бернини. Историята на седемте римски царе. Кои са били те, ще разберем в новото клипче на История с емоция. Кой е най-известният исторически персонаж от Древен Рим? Цезар пристига в Египет и му показват отрязаната глава на Помпей с неговия пръстен с печат. Цезар обърнал глава от ужасния спектакъл и плакал. Продължавам с моите туристически информации, надявам се полезни за хората, които им предстои екскурзия до Рим. Чакам ви да се включите, през това време аз си пия кафе. Това са веригите на Свети Петър. 64-та година апостол Петър бяга от Рим, току-що е избягал от най-тъмния, най-страшния карцер в древността, карцер Мамертино, още известен като карцера Тулианум. Здравейте, добър ден! Здравейте от Помпей! Когато Агрипа умира, Август заповядва на Тиберий да се ожени за вдовицата му. Тиберий обича жена си. От нея има син, на който е дал името на брат си, Друс. Всеки път, когато я види, той страда по такъв учебиен начин, че поволята на Август е държана завинаги далече от него. Страданието му продължи и след раздялата. Един ден я срещна случайно и я проследи с толкова сърцераздирателен и влажен от сълзи поглед, че се погрижиха да не я вижда никога повече. Форума на Веспазиан, известен още като Форум на мира или Светилището на мира. Благодарение на превръщането на тази сграда в църква, тук са били съхранени 150 мраморни правоъгълни плочи, които представлявали форма урбис или мраморния план на античния град, създаден в епохата на Септимий Север 203-211 година. Добре дошли в Помпей! Изчезналия град. По-скоро мълчаливия град. Какво ще видим в днешното клипче? Най-известното куче в древността. Къщата на Фауна. Известната мозайка на Александър Велики. Лупанария в Помпей. Дъщеря ми и аз решихме да направим една разходка в Неми. Ще ви покажем и на вас това невероятно красиво градче.
Lasciate un like. Lasciate un like. Чак през 1928 година Мусолини в една негова реч казва, че това за него е абсолютен приоритет за неговото говерно да извадят тези два кораба. Ако се спомняте, след като свършва Троянската война, Агамемнон се връща вкъщи. Но Агамемнон, преди да започне войната, нали, е сложил на алтара дъщеря си Ефигения. И Агамемнон се връща вкъщи. Вярва, че жена му го чака, вярна както винаги. Обаче, сега тук няма никой. Обаче, жена му го чака и го убива. И го убива нейния любовник Егист. Да, но и тук няма места за нас. Всичко е резервирано. Добре, пристъпваме към план Б. Ще отидем от другата страна на езерото, в малкото градче Неми, което ви показах миналата седмица. Когато седнете в ресторант в Италия, още преди да сте поръчали каквото и да било, ви носят хляб. Обожавам да ям с ръка. Много обичам да ям с ръце. Оставихте ли ми един лайк или ще забравите? О, я да опитаме тези талиателе, кунги порчини. С неговите 2000 жители, Неми е най-малкото населено място в зоната на Кастели Романи. Всички римляни обожават това местенце през лятото. И по италианска традиция обяда завършва с кафе. Аз съм си запазила малко сметана, за да си сложа в кафенцето. Не мога да се оплача от нищо. От нищо! Здравейте, намирам се в Капуа, по-точно Санта Мария ди Капуа Ветере. Наистина много впечатляващ този амфитеатър, който е втори само на Римския Колизеум. Предполага се, че Римския Колизеум е построен по модел на този амфитеатър. Здравейте! Имам една добра, една лоша новина. Добрата е, че сме тук наживо и може да видим това невероятно място. Ще ви покажа музея на гладиаторите. Капалбио – най-южното населено местенце в Тоскана. Ето го и моето любимо Кродино, безалкохолен аперитив. Всичко, което ви носят с аперитива, е почерпка от заведението, а вие си плащате само аперитивчето. Разбира се, цената е по-висока и всичко, което ви носят за хапване, е включено в цената. Здравейте, добър ден, здравейте, направихте ли кафето? Ето го Нерон. Дъщеря ми хич не обича да ходи в музеи в такива неща, тя само ме навиква, мама! Ти пак с твоите музеи. И сега ще я оставя тук на плажа. В този бар едно трамедзино струва 3 евро, но е доста голям. По-обикновено в другите и в кварталните струват 1 евро и 50 до 2. Ето това е едната от пещерите. Много е красиво тук. Много. Дано само да ми издържи интернета. Обаче роклята ми е, сега трябва да я простирам да се изсушава, защото нямам друга. Вижте колко е красиво. Като ми изсъхне роклята, защото роклята ми е до кръста. До кръста роклята ми е, как се казва, мокра. Роклята ми е мокра. Древен Рим.
една от най-великите суперсили в историята. Неговото наследство продължава да моделира нашия живот. През почти 1000 години римляните са доминирали познатия свят. Тяхната империя е била величествена и възхитителна, с безпрецедентна стабилност, но се характеризирала и с насилие и потисничество. За вас предаде от Анцио Катерина Георгиева с мократа рокля прегази морето, за да ви покаже пещерите. 1:28. Здравейте! Пирамидата, вижте колко е красиво огрят от слънцето. Ще ме пуснете ли хора или ще мердите? Да свиркаш и да пееш, пресичам. Чао! Здравейте, добър ден! Пауза кафе! Пауза кафе в 11:30 българско време, 10:30 мое време, римско. Ето го, мавзолеят на Август. Той е най-големия мавзолей, който се познава и е останал от древния свят. Ще ви водя на разходка от Пиаца д'Испания, до която може да стигнете с червената линия на метро А, един от символите на Вечния град. От Пиаца д'Испания до Виа дель Корсо ще ходим пеша и ще посетим една величествена църква Сан Карло ал Корсо. Днес времето в Рим е прекрасно. Предлагам ви да направим една слънчева разходка по Виа дей Фори Империали. Ще намеря едно хубаво местенце, където мога да седна и да ви разкажа. Сядам на това дървопейка и ви разказвам за Калигула. Калигула или Гай Юлий Цезар Германик се ражда на 31 август 12-та година в Анцио, родното място на Нерон. Неговия баща е Германик, великия генерал, много обичан от народа, национален герой, който от своя страна е син на Друса, също така велик генерал с много постижения в Германия. А неговата майка е Агрипина Стара, дъщерята на великия генерал Агрипа. Мой инициативен комитет, здравейте! Искате ли да пием едно кафе? Класическия вариант е брезаула, рукола и луспи от пармиджано. Ето винаги слагат пред вас първо чиниката, лъжичката и ето го дойде и кафето. С неспирното изкачване на властта над народите, насилието е било неизбежно. Историята на империята често е очертана с единични епизоди. Имах възможността да посетя амфитеатъра в Капуа и като българка с голямо удоволствие приготвих това филмче за вас.
Много обичам да идвам тук. Представям си, визуализирам, както се казва днес. Те са минавали от тук. Аз ги виждам, визуализирам ги, чувам ги. Вие чувате ли ги? И кои всъщност са били тези легионери?